аз съм Вик и тук съм с братовчетка ми. В момента сме в нейния свят. Аз съм на 2000 левел, а тя е на 1000 и някой си. Кой беше? Пипи, на кой левел? Аз го напиша в чата. Ще видя в чата, така ли? Какъв е смисъл да си пишем, щом сме един до друг? Така. Разбирам да играем един до друг, ама да... Тя е на 1984, вие сигурно са го видяли. Дръм. Така. Сигурно се чудите за какво е това приложение. С него мога да си увеличавам левелите. Това е за телепортация. Това не знам за какво. Нищо не знам за какво, освен етия за телепортация и увеличаването. Къде си, бе, човек? Умрях! Пипи! Това беше до мене! Ама защо постоянно умираш? Откъде да знам, сякаш нещо ме удари. Ти да не ме удари? Там са ми някои от нещата, аз ги видях. Ето ми ги. Ето ти. Това съм взела. Кое? Давай го! Добре, че не сме на креатив. Защото... Ето имам още. Има ли чудовища пуснати? Добре. Пуска, остави ми ги в честа, аз ще си ги взема. Аз вече ги хвърлих. Сега ги вземи и ми ги остави в честа. Пак ли съм на 4 левел, де? Бях на 7 до преди минута. Ще изчакате ли само малко? Само не... Здравейте пак, върнах си левелите. Току-що. Готово. Прибираме се в момента. Как може аз пак умирам за 3-ти път. По-точно за втория, ама ако умра те 4 за късмет, нали? Какво ми взе още? В честа ли ми го остави? Все нещо умирам, все едно нещо ме удря. Пипи, ти ме удари на 100%. А ти контролираш този свят, не аз. Не съм те ударила. Добре, да. Падна от високо място. Не паднах този път, бе, човек. Глуха ли си? Вик. Вик, не Вики. Вик. Аз съм Вик. Името ми е Вик. Каза Вики. Добре, опа. Аз си прибирам нещата в честа, тия емералдите и диамантите, защото бяха с мене. Нещо аз, нали, паднах и имах емералди у мене. Ще ги взема, чули? Оставих няколко емералда у мене, а тия сега ще ги оставя в другия чест. Чакай, че ние толкова работи имаме. Чакай, я то... Ами пълен, не? Така... Какво правиш сега? Сега е ден. Как ги оправиш тия работи? Да, ти контролираш. После ще ходиш ли в моя свят за училището? Да, аз си направих домашното по-английски и има шестица. Не, сериозно, има шестица по-английски. Сега ще изненадам с часа, който най-мразиш. Ще имаме човека и общество от другия час. колко меча! Къде? Имам 60 и няколко. Къде? Виж! Чакай да дойде при сега. 61 меча в едно. Нещо ти правих тук. Тук влезнах в приятел. Това е за умножаване! Бошке, аз искам. Чакай само да си извадя меча. Къде ми? Ето ми го. Виж го меча. Виж какво направих често тук до долния. Виж който му говори. Ела да ми кажеш, коя беше за умножаване. Това ли? Айтем. Така това, което искаш. И тук. Тук си харесваш цвят. Я чакай. Лилаво ми е любимият цвят, ама това е по-близко до лилаво. И какво правя сега? Тук харесва си някое число. 64. Сейф.
Имам 64 меча. А за какво беше избирането на цвета? Това горе ти го сменя. Виж, чест код съм отворила, какво има вътре. В кое? Какво е? Чест код съм отворила. Я да видя. Аре да си ги прибираме там. Ще взимаме само при спешен случай. Мале, ние сега ще си напълним честа с мечове. Не ми стигна мястото. Дай още малко. Къде имаме празен чест? Не, това е за ето. Ето е свободно. Там има по 15, само по един ще слагаме, за да е по-яко. Добре. Айде да правим само така. Ето! Чакай! Ети какво да умножа? Какво? Бисквитките! Вкусно! Ако направя хляб, ще умножим и хляба. Ако имаме ябълка, може да я умножим. И така няма да скараме. Имам 62 бисквитки! Сега се накарам още бисквитки. Погледни колко имаме в този чест. Оле! Това се припомня. Чакай. Готово. Двата честа са пълни. Извинявай. Добре, така. Добре хора, дано ви е харесало. Чакайте да ви Чакайте само малко да ви разведем, че ние не ви разведахме. И това ме дразни много. Тераската не съм ви показала, че маничко, ама какво да направим сега? Добре, дано ви е харесало и чао! Опа! Извинете за викането и за малко. И добре, чао! И късмет с Майнкрафт, за тия, които я имат.